Здравейте хора, ние сме GNR Productions. и започвам да снимаме в този канал. Ще снимаме, нали, главно на Майнкрафт. Аз снимам главно на оцеляване в купчета и не мога да се уча F5. Аз от този сервер BG Play. И заедно снимаме в как беше Minecraft Zoker. На Skyblock PvP. Да, който е интересно. Надявам се да, нали, да ни провери с този канал. Не сме снимали заедно до сега. Стига. Така го разбра. И сигурно ще се редуем, нали, той ще кача един ден на оцеляване в купчета. Аз тук и няколко път по 2 клипа на ден ще има. Малко оцеляването ни в този сервер. Ела му виж, съм на дървото. Иха! Не дърварат фермата ни. Ако правиш хубаво, има забравя тук на спаун. Нещата ни, които сме събрали. Аз съм една легендарка. Вижте го как не ми обръща внимание. Спаунъра ни. Идиот. Къс спаунър. И тук би трябвало да дойдат скелети. Да, ако не са се деспаунали. Да, деспаунали са. Няма значение, другия път. Другия път ще видите скелети. Да, вечната борба. Абе, коста, долу. Какво друго да кажем? Ще оставя IP в описанието на клипа за този сервер. Тук е стаята за глави. Той е на Unbeatable главата. Много навели админ, още сме научили. От един ден сме в този сервер. И между другото... Тук имаме диаманти. Да. Влязахме точно на евента. Да, влязахме на евента и той фана много неща. Фана легендари, гащи, бутуши, мисля, че. И каска между другото. Без бутуши. Гащи и каска и имаме 3 ябълки легендарки. Аз имам една, ти имаш 2. О, аз имам пошанка. Тук нямаме почти нищо в честовите. Те повечето диаманти и голд си ги държим ендър честовите, защото ако нагрихнат... Какъв е нуп, не изкопа диамантите. За кръвта. Да, дай да направим на всяка избухи. Най-вероятно утре ще бъде качен, нали, следващия клип, който ще нали, в този сервер или на оцеляване в купчета. И надявам се да ви хареса. Чао!